My name is Jarmo Ut. I'm coming from Ponsse factory from Finland, and I'm here in Bulgaria today and tomorrow because of the demonstration with our dealer partner Progress Technic. So we are very happy to be here. Здравейте, казвам се Божидар Петков и днес се намираме в територията на горско стопанство Върбица. Правим демонстрация и представяме две машини. Едната е Scorpion King Harvester, с който могат да се режат дървета до 70 см диаметър, и извозваме с Forwarder Elephant. И двете машини, произведени от финландския производител Ponsse. Производителността е доста висока, това е очевидно. Могат да заменят около 15-20 човека тази двойка машини. Един харвестър при подобни условия на тази гора може да прави около 150 кубика на ден. Естествено, това зависи много и от способностите на оператора. Това, което е важно да се каже, е, че и самия метод е щадящ околната среда, подръста се запазва и свежда ерозията до минимум. Scorpion King е модел без аналог заради своята видимост. Има най-добрата видимост в кабината, тъй като крана ни се намира отгоре, а не отпред, както на всички други модели. Следете нашата страница, където може да научите повече за бъдещи събития, демонстрационни шоута и за най-новите технологии в дърводобива.